И здравейте хора, днес ще играем EFC 24 Mobile. Тази игра вече е нова, заместиха за FIFA Mobile. Според мен тази игра е по-яко от FIFA Mobile. И вече FIFA Mobile няма, както знаете. Този епизод ще бъде много интересен. Ако ви хареса това видео, моля да цъкнете лайк бутона, да се абонирате за канала. И много ви моля да се абонирате за канала, защото са много малко последователи, а ние да започваме. И както можете да видите, ето отбора. Според мен моят отбор е много добър. Имам Грилиш, Варан, Чех на врата. Целият отбор ми струва 19 милиона и съм 85 овъраут. Също играя с Man United. Така. Първото нещо, което ще направим, ще сменим логото. Това, защото не успях да го направя преди видеото. Така. Тук има нещо интересно, не след 6 дена. Вау. Добре. Така. И сега, първото нещо, което ще направим, според мен е да отворим 3 пака. Айде 4, един безплатен. И тогава да започнем игра. Ще отваряме още пакове, естествено. Това няма да не са последните. Така. От тук може да отворим колко? Може да отворим 3 пака. Първото, което ще направим, ще отворим един пак. И да видим нещо, дали ще не спадне нищо интересно. Така, втори пак. И 861 000 коинц. Просто много яко. Така, последният пак отваряме. И много моля на локаут. Няма локаут. Няма да се разстройваме. Така. Още не можем да отвориме. Идваме тук. Така. Вземе тук всичките работи. Станахме 14 левел. Какво ще ни дадат? 200 джема. Тук плюс 50 джема. Добре. Така, тук какво трябва да се направи? Не. Така. Сега ще си поменявам малко мисии. И тук влизаме. И тук имаме 4 матча да изиграем. Първият матч ни е с... Айде с Аякс. Така, да започваме. Много дълго зарежда. Също хора, напишете в коментарите дали ви кефи EFC. Да, EFC 24. Така. Също много съм реалист. Не мога да го кажа. Много яко се направили EFC. Така. Добре. Само с главички си подаваме. Грилиш е с топката. И дали ще вкара пауършут? Мали, какъв гол. Това беше брутален гол. Така. Първия гол вкарва Грилиш. Така. Не можахме да влезем. Така. Това беше фал. Така, има жълт картон. Добре, взехме. Грилиш. Някой да тръгне.
Добре, пак си вземе топката. Грилиш. Грилиш е с топката. Със сигурност ще вкарам само с него. Мали хора! Това беше просто много як гол. Грилиш вкарва втори гол. Дори ще можем да направим хетрик на Грилиш. Така също хора, много искам да ми се падне примерно Холанд или някакъв силен играч. Защото за сега само трябва да купувам. И сега мисля да събирам за Бензема, който е 93. Така, вече има трети гол. Не видях кой беше вкарал. Така, Варане взима. Той си я взима. Бутаме го. Няма... Не, как мина? Мали, пак не вкара. Вече съм 71-та минута, чая да вкараме един. По-точно да направим хетрик на Грилиш. Грилиш тръгва. Аз подавам. Не я стигна. Майче няма да можем да направим хетрик на Грилиш, така. Давай, Варане. Това го. Мали, той е... Това е много слаб. Паскаме на там. С глава. Удряме. И то път хубав пас на Грилиш. Грилиш с топката. Дали ще успее да си вкара и третият гол. И... Еми беше висока. Нищо, пак бием 3-1. Сега много добре. Взимаме си наградата. Чакайте. Искам само да видя дали ще можем да отворим едно нещо. Хора! Трябва да вземем такива. Още колко ни трябва? Точно ни трябва 60. Или айде 54. Хора, това трябва да го вземем 80 до 94. Това е просто... Но яко тук... Ако ми се падне някакъв слаб, ще е много тъпо. Така, взимаме 20 000 коинс. Тук 200 джема. Тук още колко мача трябва? Значи 3. Те по колко дават всички? Всички дават 20. Еми, по 10 дават по-точно, защото се обърках. Еми, горе-долу 120 ще се берем и от някъде трябва да вземем още 20. За да отворим. Хора, това видео ще е много дълго. Така, давай по-бързо. Също хора, аз мисля от тук нататък да започвам само да снимам на EFC 24. Така. Как не вкара? Не. Паскаме на Грилиш. Грилиш и... Нищо. Хора, ние не играхме ли с тия? Не. Майче не играхме. Така. Пак не взеха, пак си взехме топката. Така, паскаме. Тук според мен не трябваше да бие пауършут. Защото бях много близко и малко се забавя до да направи пауършута. И сега
Пак беше висока. Нищо. Без пак водим с един гол. То трябваше така да направи, когато беше просто лекичко и вкарам вторият си гол. Много ми е интересно първият кой го е вкарал. Вид трябва на края на матча да ни покаже. Или това само работеше, когато Там не помня как се казваше това, но когато играеш с истински човек, а не с такива ботове. Той се личи, че са ботове. И няма как да е истински човек да играе така толкова слабо. Трябваше да не задържам, трябваше да е така бързо да го направя. Тук пак удараме с глава. Не трябваше така да направим. Добре. Нали, помислих си, че има фол. Нищо, буквално нищо не съм му направил и той да има фол. Това ще няма да е често. Аз съм играл с Аякс. Мали... Така. 45-та. Той ще е едно и също. Почваме с Реал Мадрид. Хора, Ман Юнайтед срещу Реал Мадрид, ама той се знае, че ще ги бием. Също хора, искам да си взема Белингхам. Защото събирам за Бензема, искам да си го взема, защото той е 93. Поне някаква 90-ка да имам. Как Белингхам... Как е толкова слабо? Той не беше ли 88? Мали хора, сега разбирам, че Белингхам е 77 рейтнат. Така той ми тръгна. Паскаме. Това ще го. Мали, това просто... Това гол, ако не го спасиш, си най-слабия. Това е много елементално да се спасява. Просто той изчака да влезе топката във вратата и тогава се метна. Грилиш. Няма да успеем да минем. Ще центрираме и... Тук трябваше да го направя пауършут. Така. Не успяхме. Той е колко? Мали 44-та минута вече. Сега ще спре. Що не спира? Той не мина ли по времето? Добре. Така. Тръгваме с топката и някой си я завърши. Аз повече няма да правя пауършутове. Нещо не ми върви на пауършутове. Да, нещо го гледа. Хора, видяхте ли, той просто го гледаше. Без пауършут. Просто лекичко трябва. Лекичко да я бутнеш. Тя си влезни във вратата, само че да е насочена. Колко лекичко е удари и пак я вкара. Така Грилиш тръгва с топката и ще мами така. Мали, нещо ме заби копчето. Защо мой играч така се метна? Мали, брат, мой играч тук-що се направи, че е паднал и оня го е предсъпънал. Давай глава!
Не, те вече. Хора от тука. Да ще правим PowerShoot. Не стана. Хора, сега ще пробвам да вкарам от центъра. Защо паснах на тях? Добре. PowerShoot. Трябваше по-силно. Трябва да задържа на макс. Тогава да го удрям. Това го. Не, за малко. За малко ще да вкарам от центъра. Мали тия, що са толкова бързи, бе? Не. Лягай на шпагата. Браво. Пафо, дуспа. Пеналти, накъде? Не можах да я спася. Не. Хората 86-та минута той вкара. Опа. Това тук вече е проблем. Защото не ми се игра и пак. Добре, последната минута вкарахме гол, хора. Това беше просто много яко. И сега просто нищо няма да правя. Така си чакам. Той сега ще свърши матча, ето. Също, хора, айде да събереме 10 лайка. Защото отдавна не сме събирали 10 лайка. Но ви моля да събереме 10 лайка. Това ще е просто най-якото видео. Какви сте? ФК. Те са много слаби. Давай, по-бързо. Хора, сега, ако намерим 20, тия зеленки така се казаха, ако намерим 20, взимаме пак 80 до 94. И със сигурност ще има локаут, така че просто ми е чудно дали някъде може да се вземе такива. Това беше елементарен гол. Просто нищо не направих, просто само натиснах копчето и той си вкара. Ти е наверно, че съм много слаби. Грилиш с топката. Да видим дали ще вкара. Искам само да гледате. Нищо не сте видяли. Ще изправя грешката. Не, той майче докосна. Или тя просто се ударила в гредата. Тя се ударила със сигурност в гредата. И PowerShoot тук гол. Това е просто... Тая FIFA много реалистични голове има. Гледайте. Просто. Това е брутално. Мали, това е много яко. Но така. Тръгваме с топката. Ето това исках да ви покажа, когато ми взеха топката. Ето това. Това е просто елементарно да го направиш. Отиваш до вратата, той
когато виждате, че вече идва към вас, просто паскате на други и той се метне във вас. И там вече няма да има вратар и на празна врата вече ако не вкара, просто така. И това не беше на празна врата, той си хвърли, но пак е вкарахме. 4-0. Колко минути? Мали 70. 70-та минута. Аз просто го бутнах с рамо. Това не може да бъде така. Просто и така лекичко тръгваме. Хора, нищо не сте видели. Така се разбереме. Според мен е така, ако се бие, това ще е много тъпо. Преди аз така биех винаги. Ама сега е по-яко така с Power Shoot, например. Или така лекичко да докоснеш топката и тя просто да си влезне във вратата. Хора, матч свърши с 4-0 за мене. И сега да видим дали може от някъде да се вземе 20 такива зеленки. Това не го взех. Какво стана? Хора, видяхте ли? Аз просто нищо не правих и той ми се затвори. Какво? Добре. Ама много странно би трябвало да ми го даде. За какво ми са тия две? Все пак 12. Не. Хора, майче ме запака. Хора, майче ме за... Чакайте да видим. Моля. Как 140? Аз нямах ли... Аз имах 136. Къде да вземем още 20? Тук какво трябва да се направи? Не. Не, няма откъде. Хора, няма откъде да вземем. Още 10 даже, не 20. Аз се обърках. Просто няма откъде ни даде. Компле... Така. Какво трябва да се прави? Просто не ми се минават. Ето това. Еми хора, знаете ли какво ще направим сега? Ще отваряме такива пакове. За FIFA Points. Мали. Хора, отваряме. И... Хора, малко ме притеснява това, защото ако нищо не се падне, това ще е обидно. Хора, ще направим едно нещо. Вземе
Така. Как 300, бе? Моли. Как трябва да дам 300 такива? 300 FIFA Points. Трябва да дам, за да отворя моли мили. Това отдолу колко е? 84 до 84. Така. Тук има ли нещо друго да отваряме? Хора, ще си изхарчиме FIFA Points, за да отворим още 4 пак. И пак нищо. Хора, това ще е много обидно, ако нищо не ми спане, и локаут пак нищо. Хора, страх ме после още един път да отворя. Мали. Отварям. Хора, още един път ли да отворя, то нищо не ми се пада. Не, няма рискувам. Това просто ще е пълен скам. Така, да влезнем в маркета, има 2 милиона. Сега искам да видя дали някой мога да продам. Добре, мога. Тук аз кои съм си запазил. Добре. Да видим тия си. Къде Карим Бензема? Ето го. Ама той е какъв... На мен ми трябва съта. Ами сега. Някакъв друг. Хора, Бербатов може да вземем. Да. Чакайте да видя, хора, какво ми трябва на мене. Така, най-слабите име са и тия двамата. Значи СВ и РБ. А пък ние имаме 2 милиона. Така. Хора, много са скъпи. Имам някаква силна 90-ка. Мали. Ще запазим... Не е милитално. Хора, знаете ли какво? Ще събирам 13 милиона за Хари Кейн. Решено е. Нещо друго имаме ли? Така, тук нямаме нищо. Хора, да се пробвам или ще се скамна? Хора, ще пусна продължение. Как отваряме 80 плюс овераут? Какво говорим? 80 плюс и 75 плюс. А пък сега, знаете ли какво ще направим? Ще събираме още FIFA Points.
Той на колко ни дава? Той ни дава тук 300 Five Points. Еми хора, очаквайте следващото видео, което ще е много по-яко от това видео. А от мен беше това. Надявам се да ви е харесал. А от мен бай-бай.